Андри успя да отнеме Янтра топката и прекрасна възможност сега за Даниел Младенов. Даниел Младенов, Васил Симеонов успя да се намеси първоначално и това бе достатъчно, за да може да откаже Даниел Младенов от това да открие резултата в тази ситуация. Прекрасна изява на стража на домакините. Имаше и опцията пред Даниел Младенов да отправи изстрел още без да овладява топката, но след това и реакцията на защитата на Монтана.